Здравейте на всички хора, които гледат влога. Часът е 6:30 и в момента вървя по Черни връх. Днес ще организираме събитието Мисия София, което аз ще снимам. Спали сме по-малко от 5 часа, но това няма да ни бутне. Тялото е слабо, духа е бодър. И така. Сега отивам до Хаджи Димитър да се преоблека. Ще отида след това до Надежда да си взема статива и отивам на НДК направо. Интересното е, че нито статива е мой за снимките, нито устройството, с което ще снимаме, ще е мое. Ще имаме когато взема статива. Здравейте хора, аз съм с новия аутфит и с стативче си го уредих. И се събираме, ето го сушето. Цак. Ламбо, каже нещо за влога. Екстра. Добро утро на всички. Тук сме единствените истински. Единствените вярни, брат. Най-голем е. Добро утро. Добро утро. Към много се добро. Добро утро, Саша. Никол, заповядайте. Чакай да съм. И Владимира, който все още няма. Как е камерата? Бата между другото много добре. Верно е. Камера? Как да е? Това iPhone дали има достатъчно място да снима всичко? Ще разберем. Ако няма, ще видим. Мазна. Брат, за какво съм тук? За какво съм тук, брат? Брат. Ако не бяхме ние в този куп, нямаше го има. Ето този човек. Виж? Този човек. Си малко ще получим его момчето с камерата. Топа. Кой е този красавец? Ела си голяма си им пътяга, бе. Но, че накриво. Е така. Това е? Най-големия. Най-голема е. Ще ги убиеме ли, бе, брат? С най-големите на Мисия София. Най-големите. Две-три думи за влога. Агата? Не ме питай, рано ми е да мисля. Много поздрави на Невена Иванова. Да, тя ми каза, че те е срещнал в фитнес. Ти верно ли беше? Его е нашия. Шефка, кажи нещо за влога. Само тя бъде да супер върви, реално акшите сме доста on schedule. Пускаме се, брат. Ще ги убиеме ли? Абсолютно. И сме 60 участника. Така. Снимай за влога, бе. Ана, вас снимат. Сила, класа и респект. Колко да снимам, бе? Марто? Момчета, правим влог, трябва да кажете нещо за влога. Да, брат, кажи. Двата ми съотборника все още са от тях. Класика. Изобщо не знам дали ще им плащам таксата. Няма да ми ги че... плащаш. Може в крайна сметка само едно момента да отдавам. Ево, двете момичета, как се чувстват? Още не ти искат парите, май. Ще участвате ли на събитието? Да. И как се чувствате? Добре. Ево, много лов. Някой да ми даде сърце. Ево. Здравейте, Тиге, как се чувствате? Здравейте, добре се. Хареса ли ви събитието? Аз съм много доволен от нашето представяне. Искам ви първи. Ако не сте първи, няма ви признаеме. Не може. 100 лева получавате, ако сте първи, нали знаете? Нали бе? Всеки? Не, общо. Порно, брат. Прекаляваш малко, прекаляваш. Аз не съм паралия тук да ви давам пари по 100 лева. 33 една трета. Как сте, момчета? Прекрасно. Супер. Ще ги разбиете ли? Да, ние сме селените все пак. Селяните, а? Искам ви първи, нали? Трактористи, моето. Айде, дайте, сега се записвайте. Трима сме. Че. Добре, дайте 15. Има на отбор. Селените. Защо си казвате селяните? Защото ето този тук идва от Стара Загора и Стара ние му Загора. викаме, че е селянин. А какво ти си от София и затова? Да. Грамата е. Това е важно. Ще спечелите? Естествено. Какво сме? Как се казва? Как отбора се казва? Спанак. Няма по оригинално. Защо е спанак? Така смесено двете имена и за това.
Добре, няма лош. Ево, 100 лева наградата, нали знаете? Нали знаете каква е наградата? Майда. Каква е наградата? Добре, знае. Да, за това. Аз дойте не ги знам. Мазна. Добре, момчета. Тогава ми пожелаваме късмет и приятно изкарване. Мерси. И да спечелите. Да, това е важно. Момчета, какво ставате? Ще участвате ли? Да. Каква е наградата? Беше някакви ваучери. Да, бе, то беше ваучери 55 лева, нещо такова, не знам какво беше. Не бяха ли 60 бе? Абе да, нещо има някакъв ваучер за такива работи, защото тема е за отбор по 100 лева, ако спечели. Да. Това звучи като кап. Как ска отбора ли? Давай. Не. Айде, кажи. Гимнастични потки. Гимнастични потки. Да, добре. Ево за името. Питай кога го измислихме. Кога? От въздействието на на субстанции. Ще биете ли? Единия ни е тук един сте успа, Той живее в Младост 4. Да. Отлично. Няма лошо. Добре, благодарим ви. Ево, момчета. Трапа, изкарвай късмет. Аз. Посмятаме се си. Мисля, че е много готино. За първ път го правим и мисля, че ще е супер яко. Много желаещи има, много така. Да ще се даде човека малко. Се спремен. Малко е... Супер! Няма как. Не се интервюира. Мазна! Здравейте, мъжете. Участвате ли? Да. Как? Слаб носи го. Слаб носи го. Защо се казва така? Защото аз съм сляпа. Тя е сляпа, тя е глуха. Добре, няма лошо. Знаете ли каква е награда? Не, изненадайте ни. 100 лева на отбор. Ние няма да тичаме, така че най-вероятно няма да вземем, но успех на тия дече. Идваме за кефа. Това е много Браво. Сега те му питам дали ще биете, ама... Ама то вече е ясно. Да, вие си го казахте, да. Сляп и глух. Да. Няма проблем, ще бием естествено. Това е, така е. Само трябва да се вярва. Нищо няма лошо. Правите. Добре. Благодарим ви. Пожелаваме ви успех и приятно изкарване. Цак. Браво, бе, Филипс! Брат, как си? Аз съм супер, разпределяме се хората. И за сега вървим много добре. Аз съм много доволен от организацията. Искам една снимка с него. Една снимка, чай. Да не се мешат просто. Мазна. Най-голе. Бе. Не, твърде много минаха вече. Как? Как мазна? Или? Как беше името? Титани на мисълта. Добре. Браво, бе. Му убият са, кой знае. Верно, брат, титани на мисълта. Не знам. Абе, само мазна и си бръмчиме, нали знаете? Точно така. Къде За мероприятието днес. Смятам, че много яко. Добро начало да са. Съжалявам, преди малко стана. Да, смятам, че ще е много забавно за участниците, много интересно, ще си напънат малко мозъците и ще бъде успех за клубовете. Да, много добре. Фен на Възраждане. Това не е добре да се казва. Никой му и напред. Си най-големите. Отиваме да снимаме локацията с камерата. Мега мазното, избухваме. Стоиш? Още няма никой, брат. Знам, брат, нещо много се бавят. Загадката ми ги е затруднила. Верно е. Аз съм подготвен за Ще ги видим тия. екшън. Но не знам, нещо съм ги затруднил много с моята загадка. Кажете две думи за Вова. Две думи за Вова Ус. Шефа и най-голямата, която ми даде камера. Сила. Сега съм на Александър Невски, пота се като свиня.
Но всичко е точно, целия съм червен като домат от слънцето. Ама не ме интересува. Швяра, какво става? Слушай. Да, как върви? Супер е, просто става сега, когато идваме някакво много сложно. Малко топличко при тая, май. Да, малко се изпеква, обаче да се вземе. Човек, аз изпекох целия, направо съм червен. Как върви, момчета? Добре ли? Как... Не е добре. Не е добре. Ще Ще печем птици с сос с великани. Така да. Да, Макдоналдс има охрана, където Bone Crusher пекат куковици с барбекю сос. За сега. Ще сме спечелили. Брат, това май не е локация, брат. И аз така мисля. Почти съм убеден, че Ще се оправите, аз съм сигурен. Това е какво лапаме? Супер. неговата е по-хузгава, тая твоята е по-добре. Ама аз към розовото яйце. Така, всъщност първо ме се какво Добре. Така, дай го тата. Трябва да направите 10 крачки напред с яйцата в лъжиците и след това 10 крачки назад. Ама назад така или просто за Да, да. Просто е така назад, бе, то не е сложно. Аре, бе, с Нидо след ти чакам. Стига да вие сте красиви. Омей, си много. Направо изяда ли. Сега ще падне. Няма май да ви обърне внимание. Не, сега ще ви вкусна аз. Направи другото. Малко по-бавно. Дай. Оп, стоп. И Дай назад. това 10 назад с гръб. Дай. Браво, момче. Ево, браво. 2 часа си име. 2 часа слънце и жена. 2 часа ме 2 напеш. часа, ние сме 3 часа. Верно. Но ние фаща по тем. Какво да кажа? Не го хвана. Много трудни загадки. Далечно. Имаше един печ, където лапна това. Лъжицата. И аз тебе опитам. Какво става камера? Масна. Чай. Пет часа. Май, не говори. Аз чак да повръщам на Лора. Що? Защото ми се догади, защото там ти видя колко задушно. Да, беше много гадно. И аз не мога пия вода, не мога ям нищо. Маза. Какво го повтори? Разбрах, че има някакви драми. Не знам, аз с Цвето седя тук от 30 минути. Къде е Цвето? Е там. Новия влог не ми пояса. Ай, го е най-големе. Как се казват? Къде са? Юлиан Цончев. Кои? Ама те са трима, един не е дошъл днес като сутринта, само двама са. Къде са тигма си сите пъти, защото ще те крашават на брат. И остава за мен награда. Марто, Какво? Как мина според теб събитието? Еми, аз малко бях във вакуум горе на зоопарка и не знам много какво става, ама тук има някакви драми и работи. Драми, мало. И така. Марто, ти така не дай мене да ме снимаш, майка му стара. Аз седя като пън цял ден на шибаното АСГ. Еми, брат, аз помагам минах на през тебе. хората. Ама минах през тебе, брат. Ама нямаше... Мина през мене преди това. Нищо, ще се ревантираш следващия. Ще се реванширам. Как мина според теб? трагично. 3 часа. 3 часа седяхме. 3 часа за 15 отбора. 3 часа. Още 3 часа. Това е. Като цяло мазна и си бръмчим. Болен е фара за всичко и така. Те баш, да. Как мина според вас събитието? Беше готино. Ама аз бях сама на Верно ли? топлото. Да, аз бях То Не, да беше няма... много яко. Добре. И беше много забавно всеки път, като идваха хора при мен. И да, беше интересно. Мазна. Момчета, как мина според вас събитието? Не ги питай тях, не ги питай тях. Не, защо не? Накрая много зле завърши, Брат, сега иначе сме първи и накрая сме четвърти, брат. Пълна корупция. през цялото време бяхме първи и накрая сме Пълна четвърти. корупция. Това е. Ти ли си виновен за това нещо? Тя е виновна. Главният Тя е виновен. виновна. Абсолютно тя е виновна. Тя се казва какво, дай и... Аз съм виновна всичко лошо на света, разбираш ли смисъл. Това е. Мазна и си бръмчи, май. Мазна, брат. Как мина според вас събитието?
Много уморително. На вас хареса ли? Да, но имаше някои проблеми с организацията. Дай, брат, реди. Ама бързо искам. Браво, бе, Филипс. Цак. Чай да снимаме така. Дай. Ще ти го нареди, бе. Ево, брат. Невена, гледаш ли? Не знам, Невена ще ти се скара, ако не си е... Край, не мога. Страх ми позор Невена за каквото е учила. Сега правим една кратка зала. Сникито. Правим една кратка зала и така се вижда, че сме много добрени, много такова се правим. Доволен съм от събитието много даже. Благодарим на екипа, който свърши много работа. Наистина много добра кауза. И това, което трябва да допълним е, че не трябва да спираме да правим добро, защото доброто е заразно и според мен, ако си по-добър човек, ще се случат по-добри неща. Цяло това е посланието, което правим с вас. Си голем ти ракичак. Какъв животно съм. Това аз ли съм, бе? Уродска работа. И като заключение от този влог, бих казал, че беше един прекрасен ден. На мен лично много ми хареса. Събитието беше много добро. Всички пари събрани от това събитие ще бъдат вложени в дрехи за деца в нужда. И реално цялото това събитие е благотворително. Ще сложа линк долу в видеото за инстаграм страницата на Интеракт Куба ни, за да разберете повече за самото събитие. Абсолютно никой от организацията не е получил 1 лев и реално го направихме от добро сърце и за каузата. Това беше. Та шапка на Цвето. Никол пак да ми даде айфона, че това снима много зле. На мен лично много ми хареса, защото както видяхте вие, съм станал в 6:10 и си легнах в 1 часа през нощта. Ядох мисля, че веднъж, след събитието дори ходих и на зала. Като цяло много ми хареса. Това го казвам за 15 пъти сигурно. За първ път снимам като цяло събитие или влог, или каквото и да е било. И не знам дали се е получило добре. Сега като го монтирам ще видя какво се е получило, но сега да сигурно. Няма как. То от тия двете ръце, друго не мога да излезе. И вместо да се оплаквам, не съм ял, не съм спал, топло ми е... Малко се оплаква, че ме топло майса. Но просто оценявах момента и знаех, че това няма да се повтори никога и че по-добре да се наслада на момента, отколкото да се напрягам. И си скарах много добре, наистина. Компанията беше наистина много добре. Много добре си скарахме, много хубави моменти. Имаше малко брейн рот, нали? Сигурно съм накарал 15 човека как мазна. Мазна! Най-голе. Как мазна? Само мазна и си бръмчиме, нали знаеш? Мазна и си